Nissan Murano от 2010 година, нещо средно между преди и след фейслифта, много специфична инсталация, но стана много готино. Медията е от Alphatech, 8 ядрена, с малко по-малко RAM, не е колкото обикновено слагаме, но работи супер. Има си Android Auto и CarPlay жично и безжично и много специфични камери. Има само предна дясна камера и задна за паркиране, като задната камера и предната се сменяха от този бутон, тъй като цялата система се променя и камерите са аналогови, ги направихме да работят по по-различен начин. Реално задната си влиза при задна оригинална камера, има си динамични линии, а предната камера, дясната, се използва видеовхода, който е тук и разбира се показва дясната гума. Камерите са с доста ниска резолюция, могат да бъдат сменени, разбира се, с Full HD камери, но и така е супер, и така става добре. Имаме си визуализация на климатроника, зоните, може да се усилва и намаля медията от фабричния бутон и да се сменят песните, работи и мултиволана супер, така че всичко е готино. Измъчени тази кола, но все пак стана добре. Поздрави и хубава вечер от мен, Христо Манолов и Мат Майграш.